Здравейте хора, днес както виждате играем Майнкрафт с един мой приятел Мирослав. Както винаги сме си на Survival и докато пуснах Човек, сървъра и на село, човек. и ни пусна на някакво много готско село. Не прави бели, защото хората ще ни убият. Само малко. Няма, чупувам тук на хората това. Само може да събера малко жито. Не, аз мога да и влезна в къщата, ако има честове някъде да си взема нещо. Извинете хора, ама бихте ли излезли от колибата си? Ще ви убия горе ръцете. И с какво? С кирката си? С ръце, бе. Човек, тия хора нямат ли честове, бе? Те не знаят ли, че ще идем на гости? Брат, аз да не съм майка. Да знам. Ето те, бе. Па Да. така не. Я им дали има някъде друга такова. И тук са пораснали. Това моркови ли са? Какво стои? Салами. Тук има моркови. Не, какво е това, бе? Там са пораснали. Събирам нещо. Брат, много дърво, много къщички е. Аз знаеш какво викам? Ама няма да е готско. Не. Тъпо. Аз знаеш какво викам? Какво викаш? Да се преселим в някоя къща. Да, бе, хората ще ни бият, бе. Типа... Не, бе, майтапа се майтапа, ама... Или па не. Да се преселим, бе, да ги изгоним като пътни знаци. Ама това е зле, че ще ни влизат в къщата. Как ще влизат в къщата? Те като влязат и затварят, бе, брат. Брат, значи... Брат, къде си? Тук събирам някакви картофи. Да не ме фана тората в кражбата. What the fuck? Не трябваше ли да засада тук? 35 картоф, какво искам? Човек, стига, И тук имам някакво жито. Аз съм събрал някакви 11 там, не знам какво. Ти знаеш, че те... Брато, ти къде си, бе? Те са такова като минат, като бера и... Нещо бера картофли, какво ли било и те минават зад мен и го засаждат. Виж каква къщичка си набелязах. С кеф да живеем в нея. Не в нея, бе. Малко е, бе, брат. Не, бе, ети къща. Къде? И къде са ги направили, бе? Къде си ги видял, бе? Не мога да и намеря входа, бе, чакай, бе. Ето ги, бе. Моята къща. Представя ви най-новата къщичка. Ето имаме си къща вече. За 2 минути я построихме. С магия. Си. Брат. Ние за какво влезохме в тази къщичка? Нали е наша уж, бе? Да, ама аз не виждам на никъде да има дърво. И това е... What the fuck, човек? Нямаме коне, човек, да се оседлам по един кон и да вървим да търсим дърво. Добре, бе. Брат, ти тук знаеш, че е някаква като пустиня, бе. Ми съжалявам. То тук не е погрешно живеят пустиняци. И юнаци, ама ще трябва да се преселим вашата къща и ще трябва да чупим вашите ферми. Къде си, бе? Тук съм, бе, арести аз. Къде, бе, брат? Нема се загуба, бе. Таска. То някакво като островче ли На островче са. Човек, по-добре да се преселим в някаква малка къщичка и да си живеем на нея. Брат, то и аз така викам, ама... То като няма да... Нямаме и легла първо на първо, бе. Тук... Виждам, бе. Има 2 овце, брат, прибий ги. Къде са? Ето ги. Тук. Не бегайте. Хайде, бе, бързо, бе. Това е кокошка, бе. Не, бе, 2 са, бе, аз ги видях Ма оттам. тя е малка. Не, бе. Ето, има дърво, бе. Брат, не знаеш, че си идваме в селото. Той какво прил, може ли е правил, бе? И то с билумен, бе. Оттам. То е билумен, който го направил той мощче. Не е зле. Тук идват май за дърво, бе. Къде, бе? През някакво мощче. Тук има една малка овчица, бе. Тя нищо няма ми пръсни, чуе. Ни уби, бе. Живей, след малко ще те го може. Пръсни. Да не вземеш да запарачиш.
Майкова се отдава помощ. Вижте как тия селяци, какви яки къщички има, бе. И ние му си направим такава. Аре, аре, идвай тук. Да, отца майка ти казах, тя ме послуша и с запарачи. Айде, махай ги тази овца, бе. Идвай тук да събираш Ма материал, къде си, защото бе? аз съм не мога. Дърво ли събираш, бе? Далеч съм от селото. Ето го селото. О, брат, аз съм вътре в селото и не знам на коя посока си. От моя ли телефон дойде това? Да. Ето ме, бе. Аз съм далеч от селото и тук може да си направим някаква като къщичка и отиваме до селото, бираме там храна. Какво ти има, извинете ме, хора. И него го извинете. Месенджера не спира. И брато, има тук една овца и две пресета, убий ги, твои са. Чакай. Обработвам дървото Ето моята овчица. моментално. Абе, Няма да се бава да убием тия шибани. човек стига с това, че ме дразни това плюкане. Човек пише тази коди. Изключително шибан чат, бе. Няма да й пиша, човек, и те ще спорят. Най-добре ще направиш. Какво правиш, бе? Аре, бе, вземи Човек, дай уби. ми брадва, бе. На ти две. Брадвата събира дърво. Много дърво, докато не се щупи. Тя без и това се щупи сега. Брат, няма ли как да ми направиш седло, бе? Брат. Чакай, че тук видях. И бати яката къщичка там селяците имат. Една много грамадна. Например, някак си седло, човек. What the fuck, бе? Две пресета, две пържоли. Епа. Напреди пускаха по 2-3, бе, сега едно пресе по една пържол. Човек, тичам след теб за едно седло да ми направиш. Как ще направя седло? Такава, не знам, виж дали мога да се прави. Пробвай, бе, брат. Никога не Абе, брат, аз съм забрал всичките истории на Майнкрафт. Ти знаеш ли? Малко ли? Че забравих седлука. Ама то си пише тук, ама това, че го няма. Да. И си направих хляб. И аз ти направя хляб. Ти подкъде имаш това жито? Къде ли? Всякъде. Аз съм гладен, чай да хапна, бе. Да, ти знаеш, че аз си направих нова брадичката Жито, че по един хляб, това голям човек. Този бил, значи... Мале, овчица, ела тук. Маса, стига се фръцкай, ма. Аз не мога ги стигна. Тя бяга повече от героя. Тофелнице, ще убия, ма. Абе, къща ли ще дигаме или дупка? Къща. Няма водата, бе. Брат, ти престани да гониш тази шибана овца. Събира материал, защото аз сам не мога да събера. Айде, аз идвам. Ма, трябва да съм до теб, човек, аз не те виждам къде си. Човек, тук съм не съм в Германия. Виждам ти ник не има. Бяло дърво или черно? Черно. Който е черен, той е лютеран. Точно така. Че си до мене, бе, па викаш къде си. Да, бе, аз сега дойдох. Виж, че не ме губиш от очи. Аха, тук намерих нещо. Така. Извинете ме, хора, за шума, ама нещо в другата стая, братите и сестрите водят война. Ба, тук ако намеря диаманти, човек, колко ще е яко. Човек, ти в... Ще спърна, че искаш... Няма, що намери, бе? Торч, пробва се, да, ще го щупи с брадвата утре. Направо го щупи. Брат, я ми напри една кирка и ги дай насам, бе. Брат,
Аре, аз съм тук. Значи дърво даже. Абе, Опа. ние да не правим шиба на къща, моля се заселиме тук нека. Ми да си направим само да си оградим по една врата и ето тук ще стане много яко. Си го изравним. Това е вярно, не е лъжа. Ще стане някаква грама на къща. То няма да е грамадна къща. Дай ми тази кирка твоята. В другия епизод, че е къща. Моя герой бързо огладнява. Абе, мой още не е огладнял. И Моя тичам. вече е изял 2 хляба. И паси гладник. Да, Ти тичиш ли да не чукаш по 2 пъти на това да се тичиш? Да. На ходенето да не чукаш 2 пъти. Давай за по-бързо. То е много ясно, че така ще огладне. Брато, дай ми такова бе. Дай ми кирка бе. Ети, абе братот, Ай служи да си го у направя. нас нощи да не ти взел лума, бе. Коя? Ми, Ти Не. си знаеш. Забравяш какво да ти дам, бе, де. Аз бърза твоето. Нищо, че само дърво. Ако имахме диамантен. Човек, ти Хвърлям летиш, се на високо, викаш. летиш в облаците. Това е тук така да ще го заравним, нали? Кой да заравним, бе? Е така. Тук е така да стане Ма аз исках пък каква кирка има. камък. Мгм. Винаги си бил по-добър човек от мен. Винаги. Аз горе-долу знам къде си направя, ма ти, брат. Човек, аз... И бая години не си играл Майнкрафт. И някакво така ни хурмна да правим епизодчета. И как баш се Ми това от скука някакво се прави. Абе, брат. Тази голяма пещера, как ще ги заградим, бе? Аз ще заграда само половината на пещерата. Ще виж как ще и стане. цялото ли искаш? Не цялата. И ще си направим една врата отзад и излизаме и вече сме в рай. И душата до края. Ще я кажа нещо, ма се спрях. И едем така. Така, ако не си доволен, ще убия. Фара в небето, среден пръст на ченгето. Газ до край, душата в рая. Така ли беше? Да. И па съм умен, да. Майко, тази кирка, брат, много бърза. Тя се щупи. Какво да ги правя, брат? Такава имам. Ще ги взем. Такава имам, такава съм ти дал. Не се сърди. За какво да се сърди? Ма тя вика, че си дой при мене пак. Тя умря вече. Тя ти изневерява. И брат, виж тук. Тя да излезем от тук, да няма нещо да ме убие. Брат, аз не ми да му убие, знаеш какво ме страх най-много? Ще ми провали всичко. От шибаните крипари. Исках само... Това мраза в Майнкрафт, защото има крипари. И това гадното, че греми. Да си имаш от другите. Зомбита, скелет, другото. Но мраза този скелет с този човек. Съкратява ми живота наполовина. Той ме е любим. Брат, ти си ме затворил, бе. Направи врата. Нали каза, че ще правиш врата? Да, бе, ама то сигурно един час ще ги прави. С ръце съм. Или ти знаеш какво, брат? Направо не влизай вътре. Няма да минавам от другата страна. Не, бе. Изядете още един път. Ще ни хляб. Не за това, бе. Ми? Вземи събери. Чакай. За малко. Камък ли? Да. Поне ми трябва да не кажа голяма дума. Дай кирка. А не твоята, друга, нова. Аре, бе, човек. Дай, аре. Чакай само това да заграда. Така. Ети е то камък е тук на земята, взимай го. Ети това дърво ще има, но взимай го. Ети тази кодина.